Стана вече традиция заедно да отбелязваме пролетния празник, който е началото на китайската нова година. Економика. Китай е не само огромна държава, Китай е красота, Китай е страхотно разнообразие на хора, на характери. Но най-хубавото, което усетих в Китай, е любовта на китайците към България. Те са хора като нас, много близки и може би единствената държава, в която като отидох, знаете ли как казват на България? Райската градина на Господ. Това го чух на много места. Стана ми изключително приятно. Тези хора истински обичат България. Ние високо ценим усилията, положени от сдружението, както и дълбоко се възхищаваме на вашите лични заслуги. Бих ви уверил, че посолството на Китай в България, както и аз самият, ще продължим да подкрепяме по-нататъчното развитие на сдружението. С настъпването на китайската нова година, позволете ми от София още веднъж да ви пожелая много нови успехи на сдружението Приятели на Китай. Благоденствие и много щастие на приятелите в Търговище. Пожелавам още по-големи постижения в всестранното приятелство, партньорство и сътрудничество между Китай и България. С уважение, Джан Хайчоу, посланник на Китай в България. Dan Chun Nai Shi Feng, Su Chu Jian.
празнуе Ранло Сиво Сун. Love.